И здравейте хора, аз съм The Hunter. Тук с мен е Агент 008 и в момента играем Майнкрафт. Здравейте. Добре. Обаче да ви кажа нещо, че този клип вече сигурно 20 пъти се опитваме да го заснем. Да, защото много му се бъгва нещо интернета Интернета. и постоянно ми изръсва името, аз още не искам да ми се знае. И една информация. Клипът ще ви кажа името, когато събера 100 абоната. Както си ме в Фантастик България, втори епизод. Аз се развивам докато не снимам и може доста да съм понапреднал и за това да знаете. Клипът ще го има в описанието. О, ера. Ох, взе си 3 блока диаманти. Какъв ти Азис, бе? Диаманти и 3 блока диаманти. На нещо взех си Азис диаманти. Ау, блока. Ела ти дам това ендер перота. Добре, само че аз копам в мината по някакви тунели. Добре, тук на дабъл по-добре. Вау! Изключително много обсидиан. О, редстоун. Паците ми са го взели. Хвърлих се. Аз ще заглуша за малко и сама в къщата. Ясно. За малко ще заглуша и сега идвам. Както виждате, той заглуши микрофона. Много интересно. Чум зомби. Ето го. Къде си бил, бе? То ме плашиш, бе. Ах, ти безразсъдно зомби. Добре. И така, клипът не знам колко ще е, защото клипът ще е 14 минути и няколко секунди, но не трябва да превишава границата от 15 секунди, защото не ми е платената версия и не ми дава повече да снимам. Но може да си купя и платената версия и за това ще обмислям. И така нататък. Добре. Аз извъртях кръг. Вижте го този. Видяхте ли това зомби? Видяхте ли го? Къде изчезна? Ето го. Не мога ничего да тънка. Окей, тогава. Да, нито където го. Нито броня не ми пусна. Тук някъде намира се на някакъв спаунер. Не решим на около спаунера да няма. Защото... Здрасти, Калипър. Чао. Добре. Тук ще ям вечеря и ще дойда. Ясно. Ако иска да снимам клипа. Добре, аз ще снимам. Чакай, ще да ям. Видяхте ли какъв бък? Да, тук е ресното. Пак. Изплаших се да ни падна в някаква лава. Добре, не се... Добре, кой само резка в мините? Много гадно, мразя да резка в мините. Ето.
Лазурит. Ще го вземем сега да ни е рез. То пък вечно някой трябва да ръсне мина. Така. Добре, чувам скелет. Ето да здравей скелет. Так. Добре, за мен се появиха много монстри. Добре. Добре. Той ще види на какво съм способен аз. Общо взето да ви покажа къщата. Ето, направих си кажете го, градина. Ето ми от телевизора. Първият етаж, както знаете. Мали. Уау. Аре, няма ли въглища? Много ли трябва да печа слабове? Раза. Да пека слабове. Да. Да, като да и не. Тъпотия голяма. Пея аз. Някакъв си Денис е на линия. Къде? Вау, изведнъж нещо лагва. Защо? Добре, нещо герои ми са... Хора герои ми се побърка. Много бързо. Да, ето ми го първи етаж, ето ми го втори, ето ми го и трети подновение. Виждате. Голямо подновение. Добре. Още снимаш ли клипа? Да. Здравейте тогава. Желаеш ли да си вземеш антиперът? Да, идвам, аз съм вече в къщата си. На третия етаж. Ела на първи. Ето. Сега ще се телепортирам до теб. Аз съм тука. Не имах предвид Сендър перлата. Добре, какъв то Денис, аз дори не го позна. Добре, супер, тук от фермата е пораснала. Аз имам, между другото, две ферми, тук един мой приятел. Дума колко ми стана. Аз ще кажа колко ста, колко ще имам. Как се правише Ender Chest? Слагаш 8. Слагаш като пречка 8 такова. 8, кажи го... онова. Какво? Онова черното 8. Обсидиан? Да, обсидиан. Ще ми дадеш ли? Че нямам.
Ами, ако имаш ли малко нещо за продаване, някакъв камък? Да. Колко струва ротен Камък. флеш? 25 ротен флеш има. Не, пак ми се бъгна. Ротен флеш колко има? The Hunter? Да. Да. Пак ли бе. Чу. Ще не го чуем. Добре, да не ми... добре. Този път... Този път не ми бъгна. Добре, къде... Моли. Не пак това. Върна се. Бъгна ли се клипа? Не, спокойно. Жив е и здрав. What пак какво? Жив. И здрав. Няма значи да дадеш нещо и мога ти да дам готов част, ако ми дадеш на малко кабелстон. Мога ти дам готов част. Взимам малко, един стак кабелстон и сега се върна и ще ти дам готов част. Ох, мале, тук много лагва. Аз имам много пари, бе, си купя... Ма не, аз няма да го купувам. Ще дам готов, взех само един стак. Пак прекъсвам. Добре, така. Да не ми прецака клипа сега. Добре. Добре. Така. Крипър. Пак ли? Добре. Добре. Така. Сега ще чуя какво да правя. Добре, следващия клип обещавам. Не обещавам толкова много, че ще снимем пак третия епизод, но обаче не обещавам, че ще пак няма така да ме прекъсва. Зависи. Не много клипове да ви кажа, ще снимам събота и неделя, защото тогава съм най-свободен, стига да нямам домашни. Ако имам домашни, зле е работата. И така, да ви кажа всъщност, аз пак ви го казах, ще кажа още един път. Ще снимам, ще играя докато не снимам, затова искам, ето. И благодаря, че бяхте с мен. Аз съм The Hunter, тук сме беше агент 008. Абонирайте се, лайк на клипа и довиждане!